Здравейте, приятели! Аз съм доктор Бозов, стоматолог съм в клиника Нова. Искам още веднъж да се обърна към вас и да ви поканя в нашия кабинет да направим първия преглед на вашите зъби, защото знаете, че никога не е късно да започнете да лекувате вашите зъби. Искам да подчертая, че когато дойдете при нас, ние ще се обърнем към вас с цялото си внимание и ще направим един добър план за лечение. Както виждате, ние разполагаме с съвременна технология и апаратура. Тук можем да направим, както виждате, и някои рентгенови снимки. Така че разполагаме с необходимите материали и техника за вашето по-добро лечение. Искам да подчертая това, че ние работим с много пациенти, които идват от чужбина и те много често желаят, например, техните конструкции, като включваме мостове, коронки и други, да бъдат изработени в по-кратък период от време. Това е напълно осъществимо, защото ние работим с една от най-добрите лаборатории зъботехнически в града. Така че ако вие, например, сте ограничени във времето, ние можем да направим всичко възможно, за да се вместим в това време. Тук мога също така да допълня, че цените, които ние предлагаме за извършените услуги, не са в никакъв случай големи, т.е. те отговарят напълно на качество-цена. Така че сега е момента, ако искате да подобрите вашата усмивка, заповядайте при нас в клиника Нова, очакваме.